днешното видео аз и моя приятел Иван. Той ще играе на футбол, аз на баскетбол. Нека да започнем. Първо да се направя това, но няма. Иван, ти през това време говори. Да? Добре. Така, Иване, сега в момента искам да ти кажа, говори с хората, кажи дали искат да си направиш канал. Давай. Да, просто напишете, толкова е лесно. Няма нищо трудно, живота е такъв. Ривен. Пускай се. Добре, пусна съм. Айде, хора. Пуснахме си. Аз ще играя на NBA. Аз пък бати му. Иван ще играе на такова. На матч. Аз ще играя с мъжете. Сам посетна. Иване, какво стара, бе? Вкара ли гол? Добре, приятели, само да зареди моето. Приятели, искам да ви кажа, че това видео може да е дълго. Може да гоним 1 час. Но също може да видим, може и по-кратко да е. 25 минути най-много може да е. Добре, хайде да започваме. Такова, Иване. Какво стана с твоята игра на матча? Играеш ли? Хора, да ви кажа, аз съм белите, да знаете. Белите съм, така че викайте за белите. Ма те пуйчи, те ме харесват. Аз ще бъда от зрителите. Те пуйчи ме харесват. То се прекъсна коша, не успях да вкарам. То се го направи, тук го бутна по задника. И аз да ни казвам къде. Хора, искам да ви кажа, че много съм слаб на тая игра. Подай. Браво, много съм добре. Давай. Може да съм слаб, но не съм помислям. Казвай. Иди, прави видео. Сега прави видео. Айде тук малко. Стой го да поиграе малко с Иванче. Къде отиваш, бе? Това е тя, бе. Иване, какво правиш в момента? Той па бати ме дойде и ми спря с човек го увелича малко. Иване! Разсеих се в звука, дето батко ми го намали и сега имам фал, защото ми подадах топката на никой. За малко да ме вкарат кезове. Айде, Иване, куш, айде! Вкара! 4 на 2 за тях. Да, аз съм 2. Аз съм бос, те са лао. Те са лилавите, аз съм зелените. Тоест, те са белите, аз съм зелените. Иване!
7-2, бате. Аре, бе! Айде, закачих се за коша! Бале, закачих се на коша! Първото ми. Това сло да го намаля този звук. Не сам ги ползваш. Ползвай често, вършат работа. Айде, пак се закачих се куша се и рола, ама то това е другия отбор, бе. Кажи. А? 13-4 за тях. Оф, аз Ваня малко ще отида да помогна на белите, че са много слаб. Тъй малко да сменим играчи, че се измориха. Тоя стоя. Добре, тоя негър с тоя с... Ей, той ми харесва, аз много обичам името. Това е всичко. Айде, Иване, почвам баскетбола. Давай. Аз забравих, че съм от белите, бе. Въй! Иване, аз забравих, че съм от зелените. Да, не, от белите. Оф, и аз не знам какво говоря, направо само се бъркам, бате. Зато и YouTube нямам абонати. Ма нека и да имам. Хора, между другото, искам да ви напомня още сега се абонирате за канала, за канализацията. Добре, давай. Подавай. Не, то ще ме вземе топката, добре. Ай, за малко. Давай малко да увеличим звука, се едно сме на партия. Добре, няма кош. Добре. Давай, бе! И не мога вкарам. Добре, браво на тебе, браво, взе купата. Той аз ще взимам купата, ама при жадо. И аз не знам къде ще я взимам. Трябва да я взема, иначе ако не ставам добър, трябва да почвам да постоянно. Абе, колко пъти ти казва да не играеш на коша, бе? То ще има под година право. Стои ми вече на коша и ма би. Истина, че му би целият отбор, пък се прави на голямата работа. Да. Добре. Бе, брат, не мога вкарам, бе. Преди бях много добър. И фал, ти ме фара за тътката му. Канала ли ме гледаш, бе? Какво? Айде! Войне! Не ми кажи, че не ще ти карам, бе. Не ми кажи, че свърши пълното време. Иване, аз вкарах топката в коша, ама времето беше свършило, тъпото време. Мисля, че...
Дай малко да сменя, че другите играчи ще да сменят. Добре. And from what we've seen so far from the Lakers, guys, what are your thoughts? Just a terrific first quarter. Smart, really high. Хайде! Направо, те ще ги избим. Ко скачам бе, тя топката, Рейдош. Уау! Иване, 15 на 14, 15 на 14 за мене. Може! Чакай да спра на пауза да преместате телефона. Ще спра хората за малко. Добре, хора, в момента пак оставих малко резултатите на Иванко Барабанко да ги види, иначе не са трае. И 15 на 20 за нашото малко. Не мога да вкарам. Изтървах. Фау. Изведнъж играя добре, а изведнъж играя супер зле. Смърчал много добре. Да? Ще игра някоя друга игра. Коя? Друга. Ето да се тост. Готов съм. Не мога вкарам. Хора, моля ви се, пишете ми коментари. Аз знам, че вие гледате, даже аз като гледам изписва, например, 4 показвания, това значи 4 гледания. Щом гледате също, моля ви се, пишете коментари. Виждам, че ги гледате, но никакви коментари няма. Моля ви се, пишете. Какво е това нещо? Усмей! И се майка ми. Мога карам. Ники, искам, че трябва да ще играем на игра с коли. Не, Назаре! Не мога карам, бе! Тъс нощ сме заребени с баскетбол и футбол. Тъс нощ сме заребени с баскетбол и футбол. Направо сме заребени с всичко. Заребени сме. Да сме заребени, това не че само да гледам, да играем, да купуваме. И ние сме заребени. Но нищо няма да се запълтя. Дай да вкарвам Назаре, бе. Аз съм дошъл, бати, не мога да повярвам. Виждам, натискам всички копчета, бе! Давай. Айде! Кара! Mike's got 6 points. And a nice job of turning that miss into 2 points on the ticket. Hustle points, I believe they call them. Hustle points right there. Here's Jimbo. Добре, бутно поел. Айде! Свършва.
Добре, бе, защо не ми му карате? Айде! Рекорд! Иване, вкарах от много далеч. Но NBA, днес имам късмет точно за видео. Хора, хубаво, че ви го показах. Иначе ако не ми се записваше направо, чак да се изнервя, дет не ви го показах. Сега ще съберем 1 милион абоната, сега ще видите. Какво направи, бе? Бутна ми топката, бе. Фаул! Фаул за черния негър. Ники! Да? Да, Ники, ще отида на някое място, което е свободно и ще направя думата. Добре. Аре, бе, ту сме държи за ръката и мой да фара, бе. Ники! Да? 6 без 10, чувствам. 6 без 10, гебек Сауди да им кардеше. Ники, искам да кажа, че аз ще отида на някое място и ще направя думата. Добре, бе, аз вече те чух. Даже одеве от първия път, като ми каза, те чух. Бе, няма кошки, бе, моето приятелче. Аз ще ме пустинята и ще Иване, намери повече. Майка ми каза да се тръгвам, да се лягам, т.е. аз да се тръгвам, нещо само се бъркам. Да се лягам. Иване, ай направо утре ще играем. Става ли? Чакай, не дей да затваряш. Хора, вижте Иван каква играе. С някакви танкове, коли. Тоест коли, де. Ето вижте. Кара кола. Лед, Еми, приятели, мислим това да е всичко. Видеото, ако ви харесва, забравяйте за това видео, да се абонирате за канала. И от нас, приятели, чао. Иване, кажи чао. Чао!